Сега към столичния квартал. Овча купел, където вчера огромна яма погълна кола и част от улица. Сега ще видим и кадрите. Инцидентът стана при изкуп на строеж, а при свличането беше засегнат и водопровод. Така ямата за минути се превърна буквално в езеро. Защо се стигна до кадрите, които виждаме в момента? Местни жители два пъти протестираха срещу застрояването там в района. Бяха много ядосани вчера след това, което се случи. Искаха и оставки. А днес се канят да правят жива верига на мястото на този инцидент, който виждате как изглеждат кадрите, като след природно бедствие. Не е природно това бедствие в случая обаче. Строежа е спрян. Ева Костова е там на мястото, за да ни каже какво предстои да се прави сега там в района. Със сигурност трябва да има някакви укрепителни действия. Не знам водата източена ли е вече или не, но трябва района да се укрепи. И Еве, притесняват ли се хората наоколо за близките сгради? Всъщност колко близко са най-близките жилищни сгради до този ров, който видяхме? Добро утро! Ами точно с това ще започнем. Първо ви показвам строителния изкоп, за който всички разбрахме вчера. И сега погледнете какво е разстоянието до най-близкия блок 412 в столичния квартал Овча купел. Това са буквално няколко крачки. Хората, които виждате около мен, са жителите на този блок. Изкараха една безсънна нощ. Някои от тях, както ми обясниха вчера, са започнали да се самоевакуират, за да не спят тук през нощта. Какво точно се е случило и как са прекарали нощта, ще разберем след мъничко от тях. Ще чуем и отговора на властите. Институциите ще обяснят какво ще се случи днес. Ще бъде ли спрян окончателно този строеж? Има ли пряка опасност за този блок? Но първо предлагам да видим накратко какво се случи вчера. Разказът е на Габриела Андреева. Малко след 7 часа Цветан тръгва на работа, забелязва пукнатина под колата си и прави опит да я премести. Неуспешно. След като запецна на 2-3 пъти ключа ми и не успях да я запаля, се отказах и следващите 2-3 секунди просто тя пропадна. Пред очите ми, да, в опита ми да я изместа. Беше паркирана, не знам, на около 40-50 см от оградата, която е плътна ламарина и не се вижда, че има такъв кратер зад нея. Земната маса спуква водопровод, който за минути напълва изкупа. Притеснени жителите на квартала излязоха на улицата с поредно искане за спиране на строежа. Кметът на район Овча купел увери, че документите за строежа на 9-етажната жилищна сграда били изрядни. От днес стана ясно, че строителя не е спазил техническите изисквания и че има проблем с обекта. Строителя е бил длъжен да си укрепи обекта и да строи по всички изисквания. Кметът на София Йорданка Фандъкова сезира прокуратурата. От строителната фирма заявиха, че има свличане на земни маси и изкопът ще бъде укрепен отново. Грешка е това? Еми, спукал се водопровод и е повлякал. Поил е земя. Водопровода след това се е спукал, след свличане. Е, не знам. Не съм присъствал, но мисля, че той е напоил водата, напоил земята и се е свлекл. Това е госпожата домоуправител на вход А. Това е най-близкият вход до изкупа. Когато се чухме с нощи и се разбрахме да се видим тази сутрин, вие ми казахте, ами не е много сигурно, ако е рекал Господ. Точно така ви казах. Как прекарахте нощта? Безмълна съм. Предполагам, че се досещате. Едва ли някой от блока е спал спокойно. Видях преди малко клипчета, показахте ми вчера кой беше, някой от... Да, вие бяхте. В момента на спукването на тръбата, това пък е господина, чиято кола беше завлечена. Вие как сте днес? Вчера бяхте доста разстроен. Бях, да. Успокоихте ли се? Днес съм по-добре, да. Къде беше паркиран автомобила ви? До оградата. До плътната ограда, зад която нищо не се виждаше. Излязохте от автомобил си секунди преди да пропадне в пропаста? Аз в момента на пропадането се опитах да я запаля. Чухте шум, чухте пропукване? Да. Какво чухте? Как успяхте да реагирате на време? Аз не успях, честно казвам, да реагирам на време. Да я запаля, защото това ми беше единствено цел. В момента, в който установих наличие, не мога да я спаса, затворих вратата и се отказах. Какви са въпросите, на които търсите отговори днес? Какво искате да се случи? Искаме да се спре този строеж, защото има брой нередности с него. Искаме да се изпълни оригиналния план, който е. Тук е трябвало да има детска градина, не поредния жилищен блок.
Защото аз детството съм си го прекарал пред този блок, играйки на улицата, взимайки топката от под колите. И децата продължават да си играят на улицата. Време е това да се промени. Крайно време е тук да има детска градина, къде децата да играят и да се изпълнят нуждите на текущите живущи в блоковете. Първите живущи. Вие как прекарахте нощта? Неспокойно. Не се знае. Тука, по принцип. Опасявате се, че блока ви може да бъде подкопан и основите или... Компрометиран още от миналата седмица, той е компрометиран. Представете си земетресение на трета степен. Това ли беше усещането, когато се копаеш? Да, това беше усещането. Тогава сте подали жалби, не еднократно. И на 112, и на столичен инспекторат, и Министерство на здравеопазването сезирах, и РЗИ, и нищо от никъде. Сега предлагам да чуем архитект Влади Калинов, който отговаря за контрола по строителството в Столична община. Архитект Калинов, имат ли причина тези хора да се притесняват и да не спят през нощта? Не. Още вчера беше изпълнено време на укрепване тук, тъй че в момента няма никаква опасност за здравината на сградата. Временно укрепване, казва архитект Калинов, че е било направено вчера. Бихте ли ни показали кое е временното укрепване? Този насип с скална маса е направен вчера, така че затежен терена. В момента няма никаква опасност за продължаване на структурното, което се случи. Достатъчно стабилно ли е това укрепване, за да не се разшири рова, така както се е случило вчера сутринта? Категорично. Вчерашната ситуация беше с един изкоп и откос, който беше почти вертикален. В момента сме направили насипа, така че няма никакъв проблем от тук нататък. Кога това временно укрепване ще стане постоянно? Ами колегите от ДНСК са допуснали с една заповед спряно строителството на сградата до момента, до който не се изготви проект за укрепване и не се изпълни. Той, така че да има постоянно укрепване. Това като срокове какво значи? Не видях да са дали някакъв срок, но предполагам, че до една седмица това ще се случи. До една седмица евентуално блокът ви ще бъде укрепен постоянно? Блока няма нужда от укрепване, ще бъде укрепен изкоп. Блока не е в състояние да се укрепва. Блока няма. Това успокоява ли ви? До седмица ще има постоянно укрепление. Ебе, ако ме чуваш, ясно ли е какво се е случило там? Защо се е стигнало до това? Какви изисквания за работа не са били спазени, за да се случи това? А защо се е стигнало до там, архитект Калинов, въпрос от студиото? Очевидно е имало някакъв проблем, за да се озове този господин с колата си вътре. Очевидно, че има проблем. Какъв? Очевидно, проблемът е такъв, че не са изпълнили, не са взели предвид всички обстоятелства и укрепването, което е изпълнено, не е било достатъчно, не е такова, каквото трябва да бъде по проект. Самата технология на изпълнение на укрепването не е спазена. Не беше направено укрепването така, както е предвидено по проект и заради това се е случило това изрутване. Екипът ни прекара вчера целия ден пред офиса на фирмата, никой не се появи, не отговаряха на телефоните си. Всъщност една госпожа дойде в края на деня, но съвсем случайно просто да вземе някаква документация. Не коментира каквото и да било, каза, че това, което се е случило вчера, се дължи на спуканата тръба на ВИК. Вината била на ВИК. Така ли е? Ами, това ще кажат колегите от ДНСК, тъй като те обследват аварията, но по мое впечатление не е точно така. Може ли да бъде окончателно спрян този строеж? Това е въпрос на решение на ДНСК. Вие какво искате? Окончателно спиране на строежа? Временно какво искате? Окончателно спиране на строежа. Това е терен, който на всичките строежи, които са ги градат тук и деца ги замислили в Овчекупел. Аз лично вчера бях свидетел на падането на автомобила. От вкъщи го видях. Какво видяхте? Някаква случайност бях на прозореца. Видях, че паднала Марината. Всъщност тя от самия шум ме накара да се покажа на прозореца. Това, което видях, е, че паднала Марината, падна колата и след тогава почна да тече водата. Въпреки това, казвате, че сте свидетели на нещо като земетресение през последните дни, откакто се копае. Да, когато фундираха и бях болничен. От тук нататък какво? Кажете ми, архитект Калинов каза, че опасност за вас няма, че строежа може и да не бъде спрян. Най-вероятно няма да бъде, ако проектът е изпълнен както трябва. Естествено, че това е чертал проекта. Плана как ще има проблем с плана? Докато не бъде спрян строежа, това е. Укрепен, не укрепен сме тук. Какво ще направите? Какво ще направите? Жива вирига, няма да позволим да се работи на строежа. Тук сме, докато се спре окончателно строежа.
Ами чухте какви са твърденията на заканите, да кажем, на жителите на столичния квартал Овча купел. Жива верига тук пред строежа, ако той бъде възобновен отново. Окончателно закриване на каквото и да било строителство от този тип искат тук жителите. Твърдите, че има безразборно строителство в квартала. Безразборно, разбира се. Това за момента от Овча купел със сигурност проблем, който ще продължим да следим. Жива верига предстои днес. Ева Костова, която включихме от Овча купел.